Заповядайте, колеги. Уважаеми колеги, следващия претендент е наредба номер 1 от март 2018 година за условията и реда за издаване на разрешение за отглеждане на растения от рода на конопа, канабис, предназначени за влакно, семена за фураж и храна и семена за посев с съдържание под 0,2 тегловни процента на тетрахидроканабинол, определено в листата на маслата. Ще му напиша химичната формула, че ми е по-лесно. Определено в листната маса цветните и плодните връхчета за търговия и контрол. Ще помня колегата Рачко да продължи, че аз съм малко свенлив. Другото, нека режисьора да сложи червена точка. Служете, даже червена пита. Беновска пита. Начало на цъфтеж е появата на първите разтворени цветове при мъжките растения и поява на първите близълца при женските растения. Край на цъфтеж, колега Вълчев, е изсъхване на 10% от цветовете на мъжките растения и втвърдяването или окъпването от семената при женските растения. Що ми давате да чета такива неприлични неща? Всеки момент, че ми се разтворят цветовете, не знам дали ми се втвърдят семената. Уважаеми колеги, според наредба номер 1 от януари 2017 година за съхранение, транспортиране и износ на неблагоприятни активни вещества, неодобрени, извинявайте, активни вещества, складове, това са сгради, помещения в сгради или специално обособени места в помещения на сгради. Сега, както виждате, господин Рачков, липса дори намек за тяхното предназначение, така че вие може да продължите церемонията в този чудесен 272 склад. Да. Разбира се, следващата номинация е за наредбата за изменение и допълнение на наредба номер 46 от 2001 година за железопътен превоз на опасни товари. Сега, в допълнителните разпоредби, тук е много интересно, параграф 31 е дефиниран следното. Терминът РИТ, договаряща се страна, в приложението към РИТ, съдържащо се в допълнение Б към КОТИФ, имам чувство, че към СОТ, това СОТИФ ли е, КОТИФ ли е, което е приложено от 1 януари 2017 година, означава държава членка на Европейския съюз. Не мога да не се въздържа да попитам хората, ето на втори ред колега, как е? Виждам, че спиш. Откъде си? Откъде? От Варна. Браво. Амбициозен си ти на втория, зад журито. И аз на едно време така в София да се сини са капучино. Искам да изпъкна. Не мога ли те да се въздържа, да те попитам. Така. Вие граждани ли сте на РИТ, договаряща се страна според предложението към РИТ, съдържащо се в допълнение Б към КОТИФ, което е приложимо от 1 януари 2017 година? Мълчите. Вие шпионин ли сте? Шпионин сте? Как се казвате? Никола, типично име на шпионин. Не, приятели Никола, попитахте точно следното. Дали сте европейски гражданин? Не иска да съм по-оригинален като те, които са дали тази дефиниция, колега Вълчев.